Представете си, че получавате ключ от къщата, в която никога не сте били. На ключа има само една бележка: не влизай след полунощ. Повечето хора биха изхвърлили ключа, но един мъж решил да разбере откъде е дошъл. Това, което открил в къщата, го накарало никога повече да не се върне там. През 1998 година в малко българско село живеел мъж на име Николай. Един ден, докато се прибирал от работата, намерил стар плик пред входната си врата. В него имало малък раздясал ключ и лист хартия. На листа пишело: ако искаш да разбереш какво се случи с брат ти, ела в старата къща край гората. Проблемът бил, че Николай нямал брат, поне не според семейството му. Любопитството обаче надделяло. Къщата била изоставена от години, намирала се в края на селото, близо до гората. Местни твърдели, че през нощта от нея се чували стъпки, въпреки че никой не живеел там. Николай влязал малко след 23:30 часа. Вътре би било напълно тихо. На стената имало десетки стари снимки, но на една от тях той видял себе си като дете. До него стояло момче, което никога не е бил виждал. На гърба на снимката имало дата 14 октомври 1989 година и едно изречение: той помни, ти забрави. Николай започнал да търси още снимки. На всяка следваща снимка момчето било там. Понякога стояло до него, понякога било зад него, а на последната снимка момчето стояло само пред къщата. Точно същата къща, в която Николай се намирал. Тогава от горния етаж се чуло троп, троп, троп. Някой слязал по стълбите. Николай извадил телефона си и започнал да записва. Стъпките спрели. След няколко секунди чул детски глас: защо ме остави? Той побягнал към входната врата, но ключалката не се отваряла. Телефонът му изгаснал и тогава в тъмнината някой прошепнал: този път остани. На следващата сутрин местен човек намерил телефона му пред къщата. Николай го нямало. Полицията претърсила сградата и гората, никаква следа. Само една странна подробност. На стената вече имало нова снимка, на нея стояло същото момче до него. Николай, под снимката било написано 1989-1998 година, но най-страшното било друго. На следващата година някой намерил нова снимка пред къщата. На нея стояло друго дете и до него имало празно място. По снимката пишел следващият: според вас, какво се е случило с Николай? Били е реално в тази къща или някой е искал да го накара да повярва, че има брат? Напишете теорията си в коментарите. Ако искате още подробни истории, абонирайте се, защото следващата история е още по-странна.